Здравейте хора, аз съм Ник TBB. До мен тук е учебника, ето го. И това е по принцип нашето сървърче, в което ще играем, както обещах вчера. Може би ще играем мултиплеер. Опитах се да запиша клип на Дропър, но се бъгваше и затова се отказах. В момента даже един клип трябва просто да го кача. И нека да почнем с Мартока да събираме дърво. Да оцелеем, нали така? Събирай дърво. И този свят е, така да го гледам, никак не е лош. С него си говорим по скайпа на компютъра. Аз съм на компютъра, той на телефона. Той в момента не записва. И не знам защо лепна. Нещо сигурно не съм, и се чува много лош по скайпа, но може би нищо не е лош. И както виждате тук има така червена глинена земя. Нека да стъпим на нея, за да може да ни такова стъпването. Само да виждате. Учебник тук си. И много извинявам на всички, обаче много яко се бъгва и ще е по-добре да се сложа слушалките, за да не можете поне да не чувате учебника. Как ми се бъгва часто микрофона и ми гръмват на мене буферите. И в момента вие няма да го чувате, но аз ще казвам най-важното какво то казва. Марток, учебник тук ли си? Учебник, чуваш ли ме? Сложих слушалките, защото се чуваха много такива излишни звукови направо клипа. Няма да се гледа. Ако си играем на купена акция, по-скоро не сме си я намерили картата. Така. И клипът трябва може да свърши след 10 минути някъде. Учебник, къде си не мога да си намеря и ако така ми лаги, нека се намаля малко настройките на рендър дистана, ще го намаля на половина, защото много лаги. Не се търпи, сега пък ще лаги още повече. Учебник тук си, защото не мога да намеря, явно пак не се загубля. И ако си брикна, бях си стрил мастър по Майнкрафта за малко. Учебника каза, че е намерил пирамида. Учебника каза, че има дупка за тази пирамида. Окей. Ти на къде тръгна към една пустиня, така днес трябва да минеш една река ли? То има двете страни планини. С тази планина ли? Добре, видях я. Поръча го малко. Да, тя е много голяма тази планина. Видях я. Аз съм близо до тебе, значи. Не сме се заличили. Събрал съм малко дърво. Чакай и сложих едното без да искам, няма да пусна да не губим време. Искаме да видим какво има в яката пирамида. И за тази дупка ли говорим някъде преди? Едно нещо като пещера има надолу. И тя е леко открита. Продължава нагоре. Два диаманта 11.